Ибро Лолов, добре дошъл при нас. Много ми е приятно, че ще можем да разговаряме с теб. Как си, майсторе? Благодаря, добре. Добре съм със здравето. Очаквам да се видим с тебе. Свириш ли всеки ден на акордеон? Почти. По един час така свира вкъщи. Репетираш си задължително? Не. Да поддържам техниката, иначе ако не свири човек... Така. Ще загубя. Сега нашите млади зрители на Сигнал БГ може би знаят за теб от телевизионни предавания или от записите, които са слушали по Радио Сигнал Плюс. Какво трябва да знаят те за българската народна музика? Онези, които не са успели да стигнат до нея, онези, които не са успели да я почувстват. Как най-лесно може един млад човек да започне да слуша фолклорна музика? Трябва да я чуе от майсторски, от добри изпълнители или по друг начин? Как мислиш? Първо, те трябва да работят много върху себе си. Тоест, самата музика идва отвътре, дето викат хората. Но младите сега в момента, те имитират много акордеонисти, като Ибрам Папаза, кларнетисти. А то не трябва. Човек трябва да има собствен стил. Това е най-хубаво и може да постигне много нещо. Ти си печелил един конкурс «Сърцето на акордеона». Сърцето на акордеона, кой може да достигне до него? Само талантливите изпълнители или който много работи? Според мен, който много работи, може да постигне много неща. Да. Аз, например, преди години, като дете, аз не знаех какво е закуска вечера, само свирих на акордеон вкъщи, дори майка ми се чудише, вика, на баща ми вика, това момче вика се разболя, вика, въобще вика не иска да яде, само свири. И така човек, като имаш желание да бъдеш нещо, трябва да работиш. Ибро, а с течение на годините това желание отива ли си или става все по-силно и по-силно да свириш? Естествено, по-силно става. Не може въобще, той, музиката не умира никога, значи. Искам да свира до 120 години. Ще видим. Поне. Поне, да. Имаме си с теб една приказка, тъй като се познаваме от много години. Да не става дума за рождени дни и колко години навършващи. Всеки един рожден ден го посрещаш с много приятели, с празнична атмосфера, обаче не обичаш да казваш на колко години си. Защо? Не. Напротив. Сега в момента мога да ти кажа. Айде, кажи ми. Сега съм на 76. Никак не ти личат. Това ти го казва всеки един твой приятел, почитател, всеки, който знае. Действително, никой не вярва, но толкова години съм. Аз се радвам, че ме още казват, че е младеж. Да. Един в трамвая вика, младеж, ставай, вика да се не възрастна жена. Викам, разбира се, викам с удоволствие. Ибро, колко години са отдадени на народната музика от тези 76? Как колко? Колко години си музикант? От 53-та година. Почнах да направя записи в Радио София. Тогава беше директор Жоро Божиев. За първи път кодих там. Обаче полицая не иска да ме пуска да се кача горе. Вика, какво тръциш ти тук? Викам, искам да свира по радиото. Той казва, как ще свириш, вика, по радиото? Настоявам, не, няма да мърдам от тук, докато не опуснете. И той се обажда на Жоро Божиев. Абе, вика, чакай, но момче, вика, много настоява да се каже горе. И той казва, пусни го горе да го видим кое. Качих се горе. И той ви, абе, кой е баща ти? Лоло, така ли? Той е поне баща ми на времето с Борис Каро, баща му, коренящка. Музиканти, да. Музиканти заедно работиха. Я дай, вземи акордеон, аз имах акордеон, 80 баса акордеон. Почнах да свирам, тогава за първи път направих Филиповското хоро. Той е много популярно стана вече. Да, и сега много и се сега харесва. Сега много го харесват. Той веднага записи, събрал оркестъра там. И направих ги след това вече, така тръгва. Баща ми по принцип свирише шопска музика на кларнет. И от него много работи вземах. Ти също поддържаш един много силен и стилен шопски репертуар. Всичките ти свирни са... Това не е в кръвта на мен, е шопската музика. Да. Това... А, знаеш ли какво друго ми е правило впечатление? Значи оркестър, София, имаш софийски танц, всичко се върти се около София. Ми ти си софиянец, може би заради това. Естествено.
направиха много записи ромска музика такава. Да. Идват ми някои идеи, така инструментално. Всичко е мое. Значи, аз аранжименти, соли съм и хареса ми. Това е темпераментна музика. А коя музика повече ти се свири? Ромската музика или българската народна? Българската народна музика. Това ми е за сърцето. Сега на 10 ноември в зала 1 на НДК идва кралицата на ромската музика Есма Реджепова, която ще изнесе голям концерт с ансамбъл Теодосиевски. Тя специално те е поканила ти да бъдеш част от нейния концерт. Откъде тая обич между вас двамата? Кога се запознахте? Ами, еми, ние се запознахме с нея. Тя била тук на концерт преди години в Летния театър. Ма преди колко години? Много? Много. Може би има 20 години. Преди промените още да настъпи. Така, да. Тогава не бях популярен, както сега де. И след това поканихме с Борис Каров да цели ансамбъл в заведение, да ги почерпим там да вечерят. И така станахме големи приятели. След това аз съм ходил тек на гости преди 2-3 години при Есма. Много хубаво това къща има. Тя в Македония живее? Македония си, да, в Скопие. Бях при нея, тя ме посрещна много добре. Така че за мен тя е много добра певица. Това всички, дето пеят нашите хора тук в София, в цялата страна, това са нейни песни, хитове. Има ли сте така възможност на една сцена концерти да правите и друг път? И колко пъти всъщност се е случвало така да изпълнявате музика на една сцена? Сега за първи път аз с нея ще участвам. Тук в София? В София. Иначе аз участвах с Сърбия в Сърбия. Изнасяхме там. Даже имам покана, може би до един или два месеца поканиха ме да участвам в техното това шоу, как се казваше? Телевизионно шоу ли няма? Да, бе, да. Бинг. И като искат като гост да бъда с моя оркестър. Така. И аз обещах, че ще кода там, ще има голям концерт. Нищо не ми разказа обаче подробности за Есма. Какъв човек е тя? Добра ли е? Обича ли така да се сприятелява с музиканти? Много добра е по душа. Много. Тя не е така да кажа... със всеки човек общува много. Седе и също свири на акордеон в момента и аз се радвам, че ще се видим с тях и те се радват, че да ме видят така наживо с тях. Да. Така че ще бъдем на 10 ноември заедно и ще има какво да си говорим с нея. Много неща. И за какво ще си говорите? Ще си спомните за някогашните години? Да, за преди години. Това е онова, както бяхме вкъщи, снимахме се даже вкъщи от тях. И... има какво да си говорим с нея. А каква беше преди години Есма Реджепова? Имаше ли много обожатели, много така фенове още в онези години? Много. Тя имаше едно малко момче с тарамбука, значи той просто беше не знам какво нещо. Така чукаше тарамбуката, че дигаше публиката на крака. Това е особено нейните песни. Да. И тя изключително много добра. Много весел човек. Общува с всеки. Няма при нея така да кажа, аз съм едико, аз е това. Няма такова нещо. Общува. Се смее, веселяк. Знаеш ли какво ми каза в едно телефонно интервю наскоро Есма Реджепова, че изключително много харесва българската музика, познава някой от музикантите, с някой е изключително близка, приятелка е. И попитах кои, ще ми цитирали имена, спомена името на Недялка Киранова, на Борис Карлов и каза, че особени симпатии има към теб. Така много си и на сърцето. Искам да ви благодаря за тия думи. С нетърпение чакам да се видим с нея в НДК. Да. Всъщност ние знаем какви ли не истории от твоя музикански живот. Общо взето много почитателки си имал, много твои колежки са били и твои почитателки и са споделяли така искреното си възхищение от теб. На Есма какво искаш да й кажеш пък ти?
Какво искам да кажа, да. Лесбели? Искам да ви пожелам много-много здраве, все така да бъде млада и да пее колко може повече. А па можете почитателки и почитатели, много са. Да. Но това е лошото, че много харесвам жените. Аз, това ми е хобби на мене. Да харесва жените? Да, и те ме харесват, и аз ги харесвам. Сийка, пак да попитам какво казва съпругата ти. Сийка дигна ръце вече и казва, няма какво, вика, щом те харесват, отивай където пожелаеш. Викам, да си живи и здрава. Значи на 10 ноември в зала 1 на НДК, ти заедно с Есма Реджепова, ансамбъл Теодосиевски, оркестър София, да. Нали? Даже мой колега тук с мен е, да. Синтезатор свири. Оркестъра ще бъде мой. А какво ще изпълните? Каква музика? Ами, организатора каза ми да свира българска народна музика. И ромска музика, може би, мали две парчета да свира, обязателно, вика, инструментално. Ще има сигурно и много музиканти, колеги твои в публиката. Предполагам, да. Защото от сега се интересуват за концерта. Има голям интерес. Ибро, благодаря ти за това, което сподели пред нашата камера. Пожелавам ти да си жив и здрав и все така хубави мелодии да съчиняваш и изпълняваш. И на тебе много здраве. Да си жив и здрав, всех така красива да бъдеш. Мерси. Цял живот. Мерси, Ибро.